Снимаш ли? Добър ден, добър ден! Решихме да вкараме 60-ката, да боядисаме предния капак, калника, бронята и тук имаше козметичен удар, обаче много късно се сетихме, Иван вика, що не го снимаш, интересно е за хората. И ще ви покажа последните стъпки от обратния чук. Между другото, само да кажа, вече обратни чукове имаме, не гейски чукове, обратен чук, защото се заварява. Вие сега ще видите по-точно за лефа. В сайта avtononchev.bg има хубави с 2 години гаранция, мисля, че към 800 и няколко лева струваха и е професионален. Пак на принципа на телоподаващото работи. Когато имате хлътнала ламарина или на нещо натиснато, зачиствате с аглошлайфа, с диск, който пак го има в сайта. Общо взето, с каквото работя, това гледам да продавам. И тук беше натиснато. Първо го изпънахме с хидравликата. На задния мост го залостихме и избутахме, защото това беше цялата вежичка навътре. И сега проверяваме къде е криво. Тук е навътре. И само за секунда штрак, изчакваме лекичко и чукаме навън. Цак, цак. И той излиза. Изчакваме. Като не дърпаме много, хубаво е на няколко пъти да го направим, без да изкарваме много наведнъж. Ето вижте сега, загря много. Да. Дори консумативи продавам звездички. Ето тук си загря вече това. Прецакахме. За клипа прецакахме работата. Може и така. Ръбчето. Лекичко. По този начин максимално малко кит слагаме. След като го изчукаме, слагаме епоксиден грунт, на спрей може, филерче, след кита. Ако бяхме да го набухаме с кит, както беше, само искам да видите крика, колко прах. Това цялото беше кит, тук вижте. Явно преди нас, майстора. Препоръчвам на всеки един бояджия да си има едно телоподаващо, не телоподаващо, извън ви, един спотер, обратен чук, защото е важно. Наистина доста време ви спестява. Кое това е? Нещо бомба имаме сигурно. Друго нещо много важно, на спотера може да нагреем ламарината. Нали сещате някой път, примерно на предните капаци, като натиснете и то прави плок, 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 плок. Това нещо се слага една друга преставка, допира се и се нагрява и става червено, махате го и веднага го изцивате с нещо, с парцал, с студено нещо и то замръзва по този начин и вече не плёка и може да го китосвате, защото когато китосвате на играеща ламарина, много трудно се шкури. Аз мисля, че сме готови. Само е тук още малко остана. И сега си го минаваме с аглошлайфчето, лекичко да оберем ето тези бабунчета. Другото нещо много важно, което продавам също в Автонончев,
Добавил съм продукти само които на мен ми трябват и които си мисля, че на вас ви трябва, защото си мисля, че хора, които имат насоченост към автомобилите като хоби, нещо да си правят сами, би им потребвало това нещо. Продавам също одяло за заваряване, което примерно ако кърпите вежда, слагате го на седалката, на отворена врата и по този начин не пръска навътре, също което е доста така гадно при бояджиите, при теникиджиите. Не пазите стъклата и стават на едни точици, след което не може нито да се сложи фолио, нито нищо. Нали така? Ти имаш ли проблем с теникиджиите? Знам. Оператора кара 30-чица черна кюстендилска с много яки Angel Lights. Добре, оставам ви за сега. Аз ще си го питосам, после леко пак ще се включа. Обещах ви да ви снимам джантите. Сега ще ги лакирам. Измих ги хубаво с водоструйката. И сега трябва да ги лакираме. Брутални. Тук боядисахме сиво. 744 на Мерцедес. После ги закарахме на монката от Обеля. Да ги мине на струк. И Мони гуми, като напишете, ще ви излезе. И сега сме ги измили и ще ги лакираме. Всички джанти станаха брутално. Това е капка вода, не се притесняйте. Помните какви деруги имаха, какви забележки имаха по бордовете. А вижте сега, няма нито една забележка. Почвам да лакирам, след като ги лакирам, ще се включа пак. Вече сме в бояджийното и са лакирани джантите. Изглеждат просто невероятно. Има тук капчици, не е нещо проблем. Да знаете. Тук. Брутално. Тук. Брутално. И тук. Брутално. Много яко станаха. Отделно на това си направих една лампичка от един фар, който имах много отдавна. Изробих го от бокуците, изчистих го малко, лакирах го, отворих го, измих му стъклото отвътре. Един вал от бокуците, заварих го тук, чай да фокусира. Заварих го, изшлайфах го, боядисах вала черен и шкурих с шкурка вала, да може все едно има лагери, все едно там се е търгало нещо, разбирате? Черен мат го пръснах, тук една запечатка от мотор. Това мисля, че е от Ford. Не мисля, ми направо си е от Ford. Ето. Много хубаво стана. Сега ще му сложа вътре една лампа с едно кабелче и мисля да си го сложа тук в офиса. В офиса, в студиото. Да се вижда там. Така. Това е за този епизод от мен. Надявам се да ви е харесал. Такива кратички ще правим. Между другото, само искам да кажа за инсталацията за Мерцедеса. Колата пак не работи. Сега ще му видим бобините. След което ще видим, едно по едно ще ги правим нещата, защото даже тя въобще сега не иска и да върти. Явно някой маса съм откачил. Но както и да е. Кабела, защо не съм го сменил? В предния видеоклип имаше коментари. Защото чисто нов кабел е 280 и няколко евро и ще го чакаме сумата и време. За да се откачи този кабел, трябва да се дигне двигателя. Аз смятам и продължавам да смятам, че когато не го правя това нещо, по-добре да не се прави от мен. Аз искам да правя нещата, които много разбирам, които се старая да ги правя, които така ме кефят да ги правя, а да дигам двигатели, да лежа отдолу под мазните неща, да сменям носачи, не ми е хубаво и няма да го правя. Дори накладките не си сменям. Сериозно ви казвам, накладките не си сменям. Аз обичам да боядисвам, да шкуря, обичам да полирам, такива неща обичам. Правете това, което обичате и живи и здрави бъдете. Чао!